В Европа печалбата от живи животни намалява заради комбинацията от скъпи храни и ниско търсене заради пандемията и блокадите. Някои по-малки животновъди може дори да се принудят да напуснат пазара. Сега свиневъдите са притиснати от най-високите цени на фуражите. Ние сме в най-трудната пазарна ситуация от последните няколко години. Такава ситуация имаше 2016 година. Тоест 5 години по-късно ние сме пак с цени в момента 2 лева, с тенденция да станат 1,90 от другата седмица. Преди 5 години, когато бяха най-ниски цените, бяха стигнали до 1,70. Ние бяхме принудени да продаваме активи, за да спастяваме производството си. Всичко това, което е производно като суровини, които са протеинови носители, също значително качват цените си, растат, а цените падат на изкупните на свинското месо. Това е, разбира се, продиктувано и от по-голямото предлагане на животни в Европа, които бяха произведени, но знаете, африканската чума, която влезе в Германия, африканската чума, която има и в другите държави, има съответно ограничение от страна на трети страни, за които бяха произведени тези животни, те трябва по някакъв начин да се реализират. Това доведе до свръх предлагане на пазара, съответно и по-ниската консумация, която е имала и която е характерна за този сезон в годината, доведе до това положение. При всички случаи, при тези суровини, които са на пазара и съответно фуражите, които се произвеждат от тях, правят себестойността по-висока от тази, която е реализационната цена, което води до понасяне на загуби. И за да останат на печалба, производителите ще се наложи да увеличават цените. Това обаче ще се отразили по веригата, от доставката до крайния клиент. Цената на изкупното месо аз не мога да я коментирам, но мога да кажа какво се случва след това. Живото тегло, след като се заколи животното, то се разфасова и се прави на половинка. Веднага цената става двойна. След това се прави на други сечения. Вади са плешка, вади са бут, вадат са ребра, вади са врат, гърди и т.н. И цената в магазина става такава, каквато е в момента. Но ние сме преработватели и знаем, че цените на свинското са свързани с европейското свинско. В момента цените на българското свинско и на европейското свинско са равни. Не е тайна, че ние винаги работим, българското никога не ни е стигало и работим горе-долу в 1%. 70% вносно, 30% българско. Като българското отива специално за прясно месо по магазините. В момента с 10% се е покачила цената на трупното месо в Европа, коментира Атанас Урджанов. Значи от началото на декември до сега в Европа нямаше промяна на свинското месо. За последната седмица обаче от 24.02 към момента, значи последните сега втора седмица, цената се повиши между 8 и 10% на трупното месо. Това означава, че на някои сечения разсосовки, за наше съжаление, на преработвателите, сеченията варират между 20 и 30% увеличение. Ако трябва да бъда точен, дори сланината е с 40% увеличение за последната една седмица. Изкупните цени в България и Европа са абсолютно идентични, допълни месопреработвателят. Ние работим основно сечения, внасяме сечения, внасяме един камион, да кажем, плешка, камион бут, камион врат, които трудно биха ни осигурили нашите свиневъди. Само ние, нашия комплекс, дава над 30 000 лева месечно повече за биосигурност, в сравнение с преди 2 години. Това са пари всеки месец, които заради африканската чума ние сме длъжни да ги плащаме, за да се опазим от чумата. И трудната пазарна ситуация с тези пазарни цени. Само за сравнение ще ви кажа, че миналата година по това време, 2020 година по това време, цената на свинското месо за килограм живо тегло беше 3 лева и 40 стотинки. Към днешна дата е 2 лева, което означава 41% понижение на цената. Ние работим, не само ние, като казвам, не само нашия свинекомплекс, целият свиневъден бранш работи на загуба в момента. И то тежка загуба. От една страна заради ниската изкупна цена, от друга страна заради скъпите фуражи, от трета страна заради увеличените разходи
покрай африканската чума по свинете. А защо се получи тая пазарна ситуация? Най-големия фактор беше откритието на африканската чума в Германия. Германия отново за пореден път разрушава Европа. Това е истината. Малко хора ще чуете да говорят срещу Германия в тая страна, но трябва истината да се казва такава каквато е. Не такава каквато я прикриват обикновено хората. Германия имаше едно свръхпроизводство на свине, ударя чумата, т.е. тя не е ударила чумата, чумата влезе в страната. Всички външни пазари, които имаше към трети страни извън Европейския съюз, спряха вноса си от Германия. Само за Китай Германия изнасяше продукция за 1 милиард и 100 милиона евро свинско месо, което в момента остава вътре в Европейския съюз. И поради договорите за присъединяване към Европейския съюз, които урегулират свободното движение на стоки вътре в Съюза, България в момента страда жестоко от това, че се излива евтино немско, евтино белгийско месо на българския пазар, защото те са в безпомощна ситуация. Те няма къде да го реализират, това свръхпроизводство, което имат. И най-лесно е да го изсипат в държави като нашата, които са нетен вносител. И какво става с българското производство? То умира. Това е истината. Защото ще ви кажа колко струва догонването на конкурентоспособността на нашите ферми за спрямо западните ферми. Нашите свинекомплекси по своята същност всичките почти са строени по соц. Време. 70-те години. Те са на по 50 години. Имат нужда от пълна трансформация. Ние със свои средства, с кредити, сме подхванали тази трансформация. Естествено, не ни стигат силите да я направим на цяло. Една сграда, за да се отремонтира, струва 700 000 лева. Имам 40 сгради в обекта. 4 по 7 колко е? 28. 28 милиона лева трябва за да се модернизира на куп нашия свинекомплекс. Е, ние сме почнали 90-те години още да го модернизираме, но докато стана време сега да правим на оставащите сгради модернизация, те първите сгради вече пак станаха за ремонт. И ние се въртим в животноводството в един омагьосан кръг. Трябваше да ни се дадат средства, влизайки в този Европейски съюз, в новия отворен конкурентен пазар, истински средства за догонване на западните предприятия, които са оптимизирали, инвестирали десетилетия, даже да не кажа столетия наред с производството си. Ние тръгваме тука от нула. Искаме да ги... 2007 година влязахме абсолютно неподготвени в този Европейски съюз. Аз ви казвам, 28 милиона трябва само на нашия свинекомплекс да се модернизира. Те ни дават за 7 годишен период от Европа 1 милион евро, от които 500 хиляди са от тях, нали? 500 хиляди евро са си от нас. Това е с 500 хиляди евро, това са 1 милион лева, на нас ни трябват 28 милиона. Ако за 7 години ни покриват 1 милион, умножете 28 по 7 години и ще видите за колко столетия ние ще догониме по конкурентна способност фермите в Западна Европа. По думите на Урджанов, ситуацията в свиневъдството не е толкова сложна, макар и бавно секторът ще се възстанови. Колегите, с които съм разговарял в български свиневъди, те казват, че положението в момента е стабилизирано и АЧС толкова силно присъствие няма в момента на територията на нашата страна. Преработвателите на месо работят на по-високи цени с суровините. И големият въпрос – ще купуваме ли по-скъпо месо още това лято? Няма друго. Това е, че цените врат нагоре. Това е притеснително. И най-големият проблем е, че ние сме зависими от Европа. Ние сме вързани, ние сме като скачени съдове. Висока ли е цената на основната ни суровина? Повишава ли цената на основната ни суровина? Повишава се цената на продуктите. На този етап няма да дигаме цени, просто изчакваме в момента.